Всички сме чували за суперкомпютрите, но знаем ли какво представляват всъщност те? А знаете ли, че наскоро в България беше изграден един от най-мощните суперкомпютри в света, един от топ 100 по производителност суперкомпютри в света? Е, от Рацио получихме изключително любезна покана да отидем на място и да го разгледаме. Не знам за вас, но аз никога не съм виждал суперкомпютър на живо и нямам търпение да го видя. Да тръгваме! Казахте това страхотно съоръжение. Не всеки човек има възможност да види суперкомпютър толкова близо. А ще ни разкажете ли повече за самия суперкомпютър? Какво представлява? Кога е изграден? Какви компоненти? Значи, суперкомпютъра е изграден миналата година. Официално го открихме октомври месец. Преди това няколко месеца той беше физически изграден, но вървяха тестовите задачи и допълнителни настройки. Като от началото на тази година вече ще бъде отворен за ползватели, които са или от бизнеса, или от научните среди, като основно ще бъдат, разбира се, учени и научни колективи. Като параметри на машината, миналата година по време на тестовете той се класира на 91-во място в света на 500-те най-бързи суперкомпютъра. Като числата, които там се класирахме, са 4,6 петафлопса производителност. Петафлопс е 10 на 15, което означава милиона милиарда операции в секунда с плаваща запетая. Това му е, така да се каже, мощността, с която той може да работи продължително. Докато иначе, ако се натвари на максимално, т.е. пиковата му производителност е около 6 петафлопса и, както казах, той е в списъка на 100 най-бързи суперкомпютъра в света. Изграден е от фирмата Atos по най-нови съвременни технологии на суперкомпютрите, както от гледна точка на изчислителна мощност и сървъри, така и от гледна точка на охлаждане. Физически суперкомпютъра представлява 12 шкафа, всеки от които се охлажда с помощта на течност, като се охлаждат както самите сървъри, така и всички мрежови компоненти, включая и свичовете, така и самото захранване. Във всеки шкаф има по 32 блейда, т.е. това са много малки сървъри, които всъщност сървърни кутии, които се вкарват и съответно дават възможност те да се охлаждат. Като във всеки блейд има по 3 нода или възела, изчислителни възела, и това вече са нормалните сървъри, които хората са свикнали. С тази разлика, че всеки един от тези сървъри има по 2 процесора вътре, като процесорите са от едно от най-новото поколение на фирмата AMD, AMD EPYC. И всеки от тях има по 64 кора, изчислителни кора, по 2 нишки или може да има по 128 нишки. За сравнение, нали, голяма част от компютрите, които имаме, те имат примерно 6, 8, 10, 12 кора, докато тези са наистина високопроизводителни процесори. Всеки от нодовете има или 256 гигабайта RAM или 1 терабайт, в зависимост от... Имат нодове, които са така наречените FAT нодове или с много памет, докато голяма част от нодовете са с 256 гъна. Не знам за вас, но моят личен компютър има само 8 ядра и едва 24 гигабайта RAM, които, даже да си призная, често не ми стигат. В тях няма дискове, но има централен система, нали, за съхранение на данни, особено по време на изчислението, която е силно високопроизводителна система, нарича се DDN. Всички те са вързани, както системата за съхранение на данни, така и нодовете са свързани с високоскоростна мрежа, оптична мрежа, която скоростта е 200 гигабита в секунда. И както стана дума, тази мрежа е примерно около 200 пъти по-бърза от съвременните офисни мрежи,
които са на скорост, по-голяма част от тях са на скорост около 1 гигабит. Разбира се, има и 10 гигабита, които се водят супер модерни и бързи. Тази, която има супер компютър, е 200, нали, за сравнение на хората. И това са всъщност важните компоненти, които правят един супер компютър. Компютър, както казахме, това са много наброй сървъри, които работят надежно, което означава, трябва да се охлаждат по подходящия начин, и много бърза мрежа за връзка между тях, така че данните да могат да се предават с голяма скорост. Спрямо стандартните компютри, с които хората имат работа, тук очевидно става дума за нещо, което е много, много милиони пъти по-способно. Тук току-що, нали, цитирахме страхотни показатели на подобния суперкомпютър, но да се връщайки се назад, какво всъщност представлява суперкомпютър и защо имаме нужда от суперкомпютри, вместо да използваме, да кажем, по-голямо количество нормални компютри? Ми, това, което казах, двата компонента, едното е надежност, другото е висока скорост за предаване на данните. Значи човек, ако... Нали, ще дам средния пример. Какво прави една кола суперкола, нали? Когато човек погледна характеристиките и са големи, да кажем, те имат по 500 или по 1000 конски сили, и съответно могат да дигат, да кажем, 300-400 км. Човек може да вземе една по-проста кола, която, да кажем, има 300 коня, да кажем, малко по-модерна, но събирайки примерно три такива коли, които дигат по 200 км, вие няма да получите примерно една супер кола, която да ви даде мощност от 1000 конски сили, нито да получите скоростта, нали, с която може да се движи. Така че всъщност суперкомпютър е много повече от механичното събиране на отделните компоненти. И както казахме, първо, ако имате разпределена система, трябва да сте сигурни, че всеки от отделните компоненти работи надежно и безотказно, защото ако примерно имате една задача, която е разпаралена или това се разфърля на отделните сървъри, ако един от тях се провали, може да се окаже, че цялата задача съответно трябва да се почва от начало. Т.е. първото е надежност. Съответно, другото важно нещо е те да са горе-долу от един и същи тип, защото обикновено в такива случаи скоростта на най-бавния определя скоростта на целия процес. Т.е. другите машини седят и чакат, докато някой, нали, си свърши работата. И третото нещо е скоростта за връзка между тях. Примерно нормалният интернет, както си говорихме, в момента от порядъка на 100 мегабита за секунда, което е около 2000 пъти по-бавно от скоростта, с която, нали, отделните компоненти на суперкомпютъра. Така че всъщност, за да го направите от сървъри, те трябва да са надежни, трябва да са еднотипни, трябва да са много и трябва да има невероятно бърза скорост, която практически в момента няма как да изградите с стандартните методи и оборудване, което се намира на пазара. Така че всъщност това прави суперкомпютъра компютър. И какъв са ти задачи? Отново, това са много големи задачи, които, ако се опитате да ги изчислите на един нормален компютър, нали, те стават непрактични. Т.е. вие трябва да чакате примерно с месеци или години, докато на един такъв компютър, нали, те могат в рамките на дни, примерно, една такава задача да бъде изчислена, което ви дава възможност да получите резултатите много по-бързо, защото се предполага, че част от тези неща са критични. Представете си, че искате, да кажем, да направите ново лекарство за COVID или нова ваксина, искате да оптимизирате, проявявайки се на нови щамове и така нататък. Това са пример такъв тип задачи, които не може да чака човек безкрайно дълго време. Другите са задачи от типа на предсказване на време, какво ще се случи, особено за стратегически обекти, предсказване какво ще се случи при наводнение, природни бедствия и така нататък. Това са отново тип задачи, които човек трябва да има достъп до много голям изчислителен ресурс, който да може да свърши работата относително бързо. Тук става дума буквално за хиляди свръхпроизводителни процесори, които работят едновременно на пълна мощност. Но изчислителната мощ има и своята цена, има своята тъмна страна. И това е всъщност една от най-тежките и сложни задачи на суперкомпютрите, а именно как да охладим цялото това чудо. Значи това, което виждате, е охлаждането на суперкомпютъра, което се състои от няколко контура. Единият е вътрешния контур, който всъщност охлажда самите системи на суперкомпютъра, и втори контур,
който е вече с вода, който вече де-факто се извършва физическото охлаждане на машината. Това, което се случва, което виждате, големите 5 съда са буферни съдове, всеки с по 10 тона, в които всъщност се съдържа студена вода, която в случай, че откаже или захранване на вода, или откаже електрозахранване и всички UPS-и паднат, това ни дава възможност външния контур да продължи да се циркулира вода, така че машината да продължи да се охлажда и да може да бъде изгасена по най-добрия начин. Това, което се случва, значи вътрешния контур, течността, която се използва вътре, е подобно на антифриз на кулите, но не служи за случай на замръзване, защото тук заради климатичните системи никога не може да замръзне, но това е за по-добро топло охлаждане на отделните компоненти. Значи температурата, която течността влиза, е около 28 градуса и излиза на около 40 градуса. Обърнахте ли внимание, че температурата на водата, която влиза в суперкомпютъра, е 28 градуса? Това не е точно студена вода, нали така? 28 градуса е по-скоро хладка вода. И сигурно, разбира се, тук се чудите, защо не се използва директно студена вода? Причината всъщност е доста проста. Идеята е, че използването на студена вода може да доведе до образуване на конденс, а конденсът от своя страна вътре в компютъра може да доведе до къси съединения и да повреди апаратурата. Затова всъщност за охлаждане на суперкомпютъра се използва вода, която предварително се подгрява спрямо водата в водопровода и чак след това се подава на суперкомпютъра. Във втория контур всъщност вече е студена вода, има топлообменник по средата, така че примерно водата, която се качва горе върху изпарителите, около 28-30 градуса, зависимост от времето. Като идеята е, че когато времето е хладно или студено, като сега, това пасивно охлаждане, достатъчно е просто тази течност да се циркулира и да минава отгоре през пасивните охладители, които в случая също работят и на базата на изпарение. Но ако температурата вече стане много висока, както лятото над 30-40 градуса, когато се нагрее, разбира се, вече се включват прецизните климатизатори или прецизните охладители, което всъщност вече дава активно охлаждане на системата. И това, което виждаме, са сухите охладители или изпарители. Всъщност това, което се случва, до 27 градуса, значи вода просто, нали, може, чисто топломен, отгоре има вентилатори, които съответно взимат студен въздух и водата, която се циркулира вътре, съответно се охлажда от студения въздух, който минава през нея. Ако температурата се дигне, тогава се включват ето тези пръскачки, които вече с помощта на изпарение дават възможност, нали, допълнително охлаждане на системата. Но когато температурата стане около 35 и нагоре, нали, те вече не са ефективни и не могат да успеят да охладят компютъра. Тогава се включват прецизните климатизатори, които видяхте долу в охлаждащото помещение. Всичките системи, както виждате, са с помощта на помпи. Голяма част от помпите са сдвоени. Така че, ако се случи нещо, едната помпа, да кажем, се повреди, за да може да продължи процеса на охлаждане. По същия начин се изграждат и топлоцентрали и, примерно, критични национални обекти. Съответно, ви дава възможност да се балансира натварването върху помпите, да се сменят, ако се наложи, и така нататък. Така че, всъщност, това е птичия поглед на това, което виждате тук. Както казахме, това са буферните съдове. Това са разширителните съдове, ако нещо се случи, че налягането почва да се вдига. Съответно, нали, това са съдове, които дават възможност да се компенсира налягането. И това са вече всъщност топлообменниците между двата контура. Там е контура вътрешния контур, всичко това вече е външния контур, което виждате. С вече, както казахме, прецизните климатизатори, които дават възможност за активно охлаждане, ако се наложи. Съответно, работата ще бъде организирана с него така, че той практически да работи непрекъснато, за разлика от офис и домашните ни компютри, които през повечето време... Точно така. Това, което говорихме, е спускането на една такава машина в оптимален режим, че изисква часове или дни. И този тип машини всъщност се предполага, че те наистина работят 24/7, 365 дена в годината, освен ако има някакъв стандартен период за
когато трябва да се направи поддръжка. Така че те трябва бавно, т.е. относително, казах, часове или дни, те влизат в оптималните си режими на експлоатация, съответно спирането им също трае по-дълъг период от време. Така че наистина идеята на тези машини да бъдат максимално натварени през цялото време от годината, защото, нали, другото важно нещо е суперкомпютрите, както и обикновените компютъри и телефони, те морално устаряват много бързо. Така че след 5 години, нали, това, което говорим, че е суперкомпютър, нали, може да се окаже, че всъщност възможностите на един доста добър на домашен компютър, ако технологиите се развият с темповете, които се развиват до сега. Значи това, което виждате, това са трансформаторите и превключвателите. Суперкомпютъра получава захранване от няколко места или от основните подстанции на София. Така че ако има някаква авария някъде в част от София, съответно много бързо се превключва захранването, така че да може да получим захранване от друго място. И наистина, ако спре тока физически на тази сграда, това означава, че практически тока на цяла София е спрял. След което се включва UPS-а, имаме големия UPS, който е 1 мегаватов UPS с батериите му, който всъщност дава възможност на машината да почне да се изключва и да запише данните. Т.е. вие знаете, че няма ток, знаете, че имате за около 40-50 минути, в зависимост от натварването, време, за да направите пълно записване на информацията, изключване на машината и продължаване на охлаждането. И защото дори като се изключите, охлаждането трябва да продължи. След което, когато спре тока на този UPS, това е малки UPS, толкова 200 кВт, който всъщност идеята е да продължи охлаждащите системи, помпите и буферните съдове да продължат да работят, така че наистина машината да може да бъде спряна без възникване на някакви проблеми или изгаряне на, или повреждане на отделните компоненти. Така че съответно ние да останем, нали, по някакъв начин да се повреди машината, означава, че за един час София, цяла София трябва да останала без ток, което е така малко вероятно. Тогава един въпрос, свързан пък с поддръжката на цялата тази, на целият този комплекс към вашия колега, например. Колко харчи? Колко ток харчи? Ето това е един много актуален въпрос, напомня на цените на тока в момента, това, цялото това устройство. Точно както спомена колегата, трябва много ефективно да натоварим суперкомпютъра, защото дори и на Idle той харчи към 400 кВт. Тоест дали се пускат задачи на компютъра или не се пускат, той има един режим, в който харчи 400 кВт. Когато го натовариме, стига до 1 мегават. Това е само компютъра. Т.е. още 500 кВт е съпътващите датчици, помпи, съоръжения. По време на тестовете, за да може да постигнем, това беше интересно, че за коловете един компютър, да се призная целия свят за суперкомпютър, трябва да влезе в топ 500 на суперкомпютър. Такива два кола има на 6 месеца. Т.е. Беше много голямо предизвикателство да хванеме точно кола и да направим добрите резултати. Тогава беше много топло и един ден дигнахме 1000, значи мегават и 4. Това ни е рекордното потребление. Поради просто причина, че ние там правихме много интензивни тестове. И другото, което е важно за такава машина, както и колегата спомена, тази машина е енерго оптимизирана. Тоест, ако направите паралел между тази машина и китайските суперкомпютри, тази машина е около над 30% по-ефективна от гледна точка на мощност, използвана енергия, докато китайските машини са много мощни, но енергията е разходват много бързо. Това е също така, и което за нас е голяма чест. Цялото изчисление на охлаждането е било грижа на българския, задача на българския тим и е направено с цяло с български инженеринг. Тоест, дори ние можем да изчисляваме такива неща в България. Все още с това се гордеем, че сме една от
челните държави, които имат инженери на добро ниво и сме направили продукт на световно ниво, 91-ви в целия свят. И както казахме, това е системата за пожарогасене. А голяма част от дейта центровете, особено които са суперкомпютри по света, атмосферата вътре, физически където са машините, е с понижена концентрация на кислород и не е чист нормален атмосферен въздух, което дава ограничение за колко време човек може да работи и каква работа да извършва. Идеята е концентрацията на кислорода вътре в залата, където се намира суперкомпютъра, да е по-ниска от обичайните 20%, което намалява значително риска от пожар, тъй като, както знаете, кислородът е нужен за горенето. Ограничението на това колко човек може да прекара в тази зала произлиза от факта, че ние като хора имаме нужда от кислород, за да живеем, за разлика от суперкомпютрите, които нямат нужда от такъв. При нас системата е от друг тип, вътре си е най-нормална атмосфера, която ако при възникване, нали, получаване на някакво съмнение за пожар, за опасност, дали или от камерите, които са термокамерите, или от някои вече от сензорите за пожар, това, което се случва, в рамките на една минута цялата атмосфера, климатичната система се пуска или вентилационната система се пуска на максимум, в рамките на една минута атмосферата се сменя от нормална атмосфера. Тези бутилки се отварят, всъщност това е специален газ, който е, няма кислород и е пожаропотискаш. Така че всъщност системата се сменя, атмосферата се сменя и съответно вътре всяко възникване на пожара е потиснато. Този инертен газ всъщност измества изцяло въздуха в помещението, като вътре то остава без никакъв кислород, при което пожарът би изгаснал от само себе си. Сами се досещате защо в случая с суперкомпютри и суперскъпата апаратура, свързана с тях, не можем да използваме вода за гасене. И това се случва, това са едни пиропатрони, които всъщност се взривяват, отварят се бутилките и съответно цялото налягане на газ, който е вътре, 50 атмосфери има във всяка, се влиза вътре. И по същия начин е системата за пожарогасене и на UPS частта и захранващата част, нали, които са най-критичните за отгледна точка на възникване на пожар. Другата голяма, както виждате отгоре, сензори има, както за пожар, гасене, внимание, газ, а също така и, което е важно, детекция на вода. Ако някъде се случи все пак охлаждащата течност, нали, потече, разбира се, трябва съответния шкаф веднага да бъде изключен и прочее. Нали, това е едната и от другите пък причини да не се използва чиста вода заради възникване на проблеми. Ние вече видяхме на какви сериозни физически мерки за сигурност се взимат, що се отнася до физическия достъп до компютъра. Що се отнася до дигиталният обаче достъп, как се гарантира неговата безопасност по отношение на такива хакерски атаки или друг тип манипулации, свързани с него? Също сме много горди с това, че обикновено суперкомпютрите живеят в едни научни комьюнитите, по-голямата част от тях в университети, в такива отворени организации и там малко стандарта за секюритито е по-различен, защото знаете, големите университети имат 5-6-7 хиляди потребителя. Нашият суперкомпютър може да се похвали с това, че ние сме проектирали неговата система за сигурност изцяло като банкова, както се правят, как се следват най-добрите практики в финансовите организации. Моя бекграунд е на 20 години съм бил в финансовия сектор, т.е. тук ние не сме правили никакви компромиси с сигурността. Всичките връзки към нашите клиенти са криптирани. Разполагаме с два Next Generation файла, които работят едновременно в High Availability режим. Филтрираме всички пакети, т.е. спазваме, имаме Vulnerability Management. Да не споменавам вендори, но използваме най-добрите, водещите вендори.
в всички тези отношения. Така че пред нашия тим имаше допълнително предизвикателство в много кратко време да имплементираме изцяло security и архитектурата. А това също беше изцяло наша задача, т.е. Atos отговорен само за компютъра, всичко друго охлаждане и security архитектура е на българския тим заслуга. Добре, аз имам още един интересен въпрос по отношение на това как нормални хора биха могли да наемат, да кажем, суперкомпютърно време. Тъй като знаем, че някои суперкомпютъри по света функционират на полуотворен тип, при който част от времето може да се, да кажем, да се наема от частни лица за изпълнение на различни задачи. Предвижда ли се и този суперкомпютър да има такъв част от времето да може да се използва и за такива външни проекти? Да, абсолютно. Като случай разделянето не е частна, но всъщност бизнес или комерциален интерес. Понеже суперкомпютър е изграден частично с национални пари на българската държава, също така и с пари на Европейския съюз. Има ограничения от гледна точка на финансиране или държавна помощ за частния бизнес. Така че всъщност ограничението до 20% от ресурса може да се използва за комерциални цели. Останалите 80% всъщност са за некомерциални цели, където резултатите от тези изчисления са публично достъпни. Нали, като човек обикновено си представя, че това са и това ще бъдат сигурно голяма част научни организации, които правят някакви научни разработки, които изискват, нали, такава голяма изчислителна мощ, дали са в областта на космологията, примерно откриване на нови лекарства и така нататък, но които са от обществен интерес и обществено достъпни и съответно резултатите ще бъдат публикувани. Но също така могат да бъдат и колективи, отново така нареченото отворена изследователска дейност, където, нали, може да е примерно една фирма да участва в такъв колектив, но отново, нали, ограничението е, че резултатите всъщност трябва да бъдат, да не се използват за комерциални цели и да са обществено достъпни. А останалите до 20% всъщност там е вече наистина изцяло бизнес достъп или комерциален достъп, където, нали, съответно се опитваме да държим конкурентните цени спрямо от това, което се намира на пазара, където бизнес клиенти, дали ще са частно лице или компания, няма значение. Важното е, че те съответно са готови да платят за използването на този ресурс и там съответно екипа работи с тях по предоставяне, възможно, най-гъвкавите права на достъп и условия за достъп, което е свързано с вашия предишен въпрос. От една страна, бизнесът е свикнал да получава достъп до изчислителна мощ, както от съвременните облачни платформи и структури, докато суперкомпютрите са класически се достъпват по друг начин. Така че нещо, което също направихме, е почнахме изграждане така наречения Cloud Partition, който е свързан с суперкомпютъра, така че съответно на бизнес потребителите да може да бъде осигурен възможно най-гъвкавия достъп, като също време гарантира сигурността на тяхните данни, което също е много важно от гледна точка на бизнес потребителите. Нали, много свързано с предишния въпрос. То е не само, нали, някой да хакне суперкомпютъра, но ако, нали, някой човек или бизнес си е платил да се правят някакви изчисления, които са чувствителни от гледна точка на пазара, нали, последното нещо, което искате да се случи на такива хора, техните данни да бъдат компрометирани. Така че това е другия важен елемент при използването. И не на последно място е, и вие сами казах, говорихме за консумация на ток и всички неща, които са свързани с една такава голяма инфраструктура. Бизнес клиентите са много важни за нас, не само защото е стратегически алокиран на територията на София Тех Парк и искаме да затворим екосистемата и да помогнем на българската IT индустрия съответно, нали, да получи достъп до най-съвременните технологии. Но също така от гледна точка на този компютър след време да стане самоиздържащ се, нали, за да може съответно да си плаща сметките, да се развива екипа, а и да се този компютър, когато стане нужда, да бъде подменен или съответно съвременен. Средствата, които постигат от такъв достъп, нали, те са много важни, защото последното нещо, което човек иска в такива условия, нали, през цялото време да седи на, така да се каже, на държавата или на европейското правителство и да казва: дайте ни пари, дайте ни пари. Нали? Всъщност това е много по-интересният елемент, е как може да се комбинира този смесен тип достъп, така че съответно, нали, една такава структура да стане възможно най-близко до самоиздържаща се и устойчива в бъдещето, а не в рамките на времето си на живота.
А по принцип в България това не е единственият суперкомпютър. Колко други суперкомпютъра имаме и очаква ли се в бъдеще да имаме скоро нов? Значи, че този може да го наречем нов. Този е нов, да. При положение, че е пуснат преди няколко месеца. Това е най-бързия. Разбира се, има няколко по-малки суперкомпютъра. Този, който е най-близко до параметри, но около 10 пъти по-бавен, е този, който се намира на територията на Българската академия на науките. Витохол, макар че отново там човек трябва да има, защото той скоро също беше апгрейднат, получи ускорители, графични ускорители и така нататък. Така че всъщност, нали, отново всички тези инфраструктури, те се развиват с времето, както виждате, нали, е свързано с големи инвестиции, както, нали, от гледна точка на сгради и съпътстваща инфраструктура, така, нали, самите сървъри. Така че съответно, когато се изгради една такава инфраструктура, целта е тя да се развива с времето, нали, а не да остане един паметник някъде. Нали, как, има и няколко други по-малки суперкомпютри или кластери, които са за високо производително изчисление. На територията на София Тех Парк има един такъв доста по-малък кластер, който отново се използва в една от лабораториите в лабораторния комплекс. А що се отнася до задачите, които се дават на суперкомпютрите, те на какъв софтуер трябва да бъдат компилирани? В смисъл, едва ли е на типичния потребителски софтуер, който използват хората, а вероятно след като се дефинира една задача, тя трябва да се прекомпилира, за да може да се работи суперкомпютъра с нея, или? Значи, по принцип, голяма част от кода, който се използва на такъв тип машини, той първо е с отворен достъп или open source, където, нали, самия код в самото начало е писан с идеята, че съответно една задача ще бъде пусната на много по-малки парчета на отделните сървъри. Като там съответно трябва две неща да се внимава. На ниво, когато примерно използвате един единствен, но много мощен сървър, както говорихме, да кажем, в един от нашите нодове имате 200 до 256 нишки или 128 кора, нали, които са, грубо казвам, са едно независими процесора, но те ползват една и съща памет. Там важното нещо е, когато задачата се разпредели, така че съответно отделния кор или отделната нишка да получава достъп до памета, която е най-близо до него, т.е. да гарантира най-голяма скорост. И съответно, когато се налага да се пише на едно и също място от памета, съответно трябва да се внимава, нали, когато един я чете, другия да не пише и така нататък. Т.е. на ниво много мощен паралелен сървър трябва да се направи така, че кода да може да се пусне в много различни нишки, но те съответно да могат да си споделят памета без да се получават грешки и достъпът е много бърз. Следващото ниво е, когато трябва да имаме много сървъри, които вече са физически разделени, там става въпрос вече самата мрежа, която говорихме, трябва да е много бърза, но съответно, нали, трябва да има някакъв протокол, който гарантира, нали, че когато примерно изчислението свърши, всички ще изчакат, съответно информацията, която трябва да се предаде между отделните части, тя ще се предаде по подходящия начин и така нататък. И съответно, нали, това са основните типове предизвикателства и затова има, нали, софтуерни библиотеки, които всъщност дават възможност да се прави това нещо. Едните се казват MPI, другите са OpenMP и всякаквите производни комбинации. Така че да, първо един такъв код трябва да бъде написан или парализиран внимателно, дори когато е open source, и това бяха двата месеца или трите, когато съответно ви казах тези тестове с истинските потребители, бяха дори когато е написан, когато архитектурата се смени, съответно трябва да се направи баланс между това каква част от задачата локално ще се пусне на много нишки, каква част от задачата и на колко нода ще се пусне, и да е сигурно, че съответно това е по най-оптималния начин за архитектурата на процесорите и мрежата, и топологията на мрежата. И от друга страна, дори за специфичната задача, всяка задача, дори да се пуска на един и същи софтуер, тя съответно си има сама по себе си ограничения и скалируемост, така че съответно там също трябва да бъде направена тази оптимизация. И това, което казвате, всъщност е много важно. Колко софтуерите са специализирани, но всеки човек, нали, няма проблем човек да си ги пусне и на собствения си компютър, особено частта, която е много нишкова, или на няколко компютъра да ги върже. Те са специализирани, обществено достъпни са, но човек трябва наистина да знае какво прави и да е сигурен, че го използва по най-ефективния начин. И това, което се вижда, че примерно една задача може да се
изчислява от това да е най-ефективна до не много ефективна. Просто човек вземе и транземе кода, който е и съответните параметри, които са пускани, да кажем, на един суперкомпютър, да кажем този ван и го пусне тук, директно, без да променя нищо. Сигурно скоростта ще бъде между 10 и 100 пъти по-бавна. Така че това изисква наличие на знания и екип, който да оптимизира съответната задача, съответната архитектура и така нататък. Колко хора всъщност са ангажирани с оперирането на суперкомпютъра Discover? Чисто ние имаме два типа на сътрудничество. Едни са чисто служители на тима, другите са хора, които почасово сме ги наели за определени дейности, защото те са експерти, които работят в целия свят. Тоест, те са българи, но работят само в България. Така че екипа е 4 човека, които сме чисто за поддръжката на суперкомпютъра, като ние нямаме никакви всички административни функции са изнесени към София Техпарк, т.е. счетоводство, HR и други неща, ние не се занимаваме, благодаря на София Техпарк за помощта и вече сме привлекли над 4 външни експерти, които работят примерно 5 часа дневно за нас, защото просто не може да ги захранваме постоянно с цялата. Значи, да отговоря по такъв начин, това, което мислим е, че оптимално, при пълно натварване, екипа може да бъде около 15 човека, оптималния брой, като както каза и колегата, не е необходимо всички да бъдат на 100% заети. И в зависимост от какъв тип задачи, колко задачи има, съответно екипа ще се раздраства. Но, както говорихме, това са много специфични типове познания. Това са хора, които са работили с такъв тип машини. Наистина знаят това, което вие питахте. Как се оптимизира един такъв код, знаят как се администрира една такава машина. Тя се администрира по доста по-различен начин, отколкото се администрира просто един сервер. Съответно, как се поддържа цялата инфраструктура технически от гледна точка на инженеринг. Така че това са хора с много висока квалификация и това е едното от големите ползи всъщност на суперкомпютъра. Индиректните ползи, че всъщност дава възможност да се обучават и да се привличат и да се задържат такива хора. Февруари месец правим училище, къде ще обучаваме всъщност бъдещи ползватели, най-вече да кажем, гледаме студенти, но бъдещите ползватели да ги научим първо как могат те да ползват такава инфраструктура като Discover и съответно идеята е, че с развитието, когато човек се научи как се ползва един такъв тип такава инфраструктура, той съответно вече почва да влиза в това русло на знание и съответно в бъдеще става групата от хора, които знаят как се използва такава структура и може да я натварват ефективно, става все по-голям и по-голямо, което е много важно за България. Тоест не е само самата физическа машина, но и с възващите знания и ноу-хау. Да, не се инвестира само в машини, а се инвестира и в хора и в залагане на една школа, която да се продължи в бъдеще. Примерно това, което направи, ние сме част от екип, което са примерно европейски проект с програма, която е за бакалаври, които ще се занимават ще ги обучават как се използва високопроизводителни машини и суперкомпютри, не само нашия. Като всъщност Софийския университет, ние участваме и няколко други организации и са между много други университети в Европа. Като идеята е, че съответно ще учим хора в България, но и в цяла Европа. Той ще създаде и това комьюнити, което също е много важно, извън България, в рамките на Европейския съюз. Отправяме специални благодарности към София Тех Парк и по-конкретно към екипа на суперкомпютъра Discoverer, които ни позволиха да надникнем зад кулисите на това невероятно технологично съоръжение. Надявам се и на вас да ви е било поне толкова интересно, колкото ни беше и на нас. Благодаря ви и до скоро!